Thank you.
Give me.
Сандански съм, но се вирам вечера. Добре. Даже на влизане, ако искаш, като влизам. Добре. Ай. Thank you.
Thank you.
tako potrebno. Thank you.
Hvala Bogu. Thank you.
Le tue creme elettroniche. Vai!
Ich
Да, его срещу.
Okay.
Да, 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 да
5. После бягам си, бягам, че аз съм сам без Гери и това и нещо се нацупиха, че и днес ще оставам и... да. Да. Друга седмица се видим. Добре. Добре, за да там да ги видим ти нещата, Марина, ми въпочти. Добре, да ти звънна помага ми повият или направо да мина? Добре, окей. О, супер, добре, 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 действаме, значи там. Там, там направо, добре. Окей, айде, чао, чао. Това е хубаво, обаче за мен това трябва да се чисти.
Говори с него сега, кажи да му да ти се обаже, се разбрах от това, за да дойде да си едно от това, което се качва. Ти да се качваш и това. Сам! Ние да учи, бе! Абе, Мице, бе! Има да ги глупа. Сам!
Kao kad je ne minjali. Srećite blizu kad Thank you.
Te pojede. Да, и всичко приключва. Да, сега е момент.
Thank you.
Ай, мой гледай, дама се тук. Мой тук идва по-късно сигнал и го гледам. Той решава правилно, той ще да поне два паса не се забери. Айде, вътре, блин. Да, Марк, айде. Той ще стане Имате време, спокойно, имате време. Е, Вишко, Барбаре! Парва!
давай, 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 обърни да е! Абе, мисля! Не има човек, той... Не, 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 Играй! Айде, бе! Играй, бе! Айде, айде! Айде, бе! Победите! Не чака сигнал! Айде, бе! Айде, бе! Айде, бе! Бе! А много е просто Панчо. Просто, му даде свирна от 9-то. Той всеки момент ще свири край, тук бави времето. И му даде картон. Ба!